Между Борусия Дортмунд и Арминия Билефелд започна с тази сцена в показателното поле на домакините. Виждате игра с ръка на защитник в синьо. Още веднъж ситуацията. Трябваше арбитъра да отсъди Дуспа в този момент. Съдията Брих обаче, незнайно защо, прецени, че не е имало умисъл в действията на защитника или не бе видял достатъчно добре с игра в ръка на Борусия Дортмунд бе ощетен още в първите минути на срещата в Билефелд. Малко по-късно неприятна контузия на Боачи. Ти се прибрал? Прибрал се преди мене. Ами, прибрах се, да. Добър вечер, миличко. А като се прибра по-рано, защо не сложи новия бойлер? Нямах време, бе. Ще го сложа утре. О! Да. Я ми дъхни. Дъхни, дъхни. Пак си пил. Няма такова нещо. Вода. Не, ти си пил. Пил си. Не съм, бе. Че си пил си, сам не мога да разбера къде е криеш тая ракийка. Аз на тебе, маменцето ти. Не. Ще преровя аз от тавана дома, зето всичко и ще намеря твоята хубава ракия.